Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният ретро епизод. И не е ретро по мое желание, просто имаме технически проблеми вкъщи, в момента не съм в нас и снимам от лаптопа. За най-голямо съжаление, дори и микрофонът на слушалките ми не работи, тъй като си събрах основният хъб и чувате микрофонът от лаптопа, който се надявам да звучи прилично. Имах огромни планове за днешното видео, като цяло ми остават още 3 дни у нас и след това знаете, че ще се видим някъде след около месец и съм с около 15 видеа напред, но в такива непредвидени ситуации човек няма какво да направи и добре, че лаптопа ми в случая, у нас дори няма как да го пусна това нещо, защото нямам нито интернет, нито ток, нито нищо, просто без думи. Така че предварително се извинявам, ако качеството на днешното видео е малко по-лошо. Освен това, игрите ми не са апдейтнати на лаптопа. И това, което ще цъкам е Happy Wheels, игра, която съм играл преди доста години. Но смятам, че за един такъв епизод не би била проблемна. Освен това, в това видео основно ще си поговорим, защото съм сигурен, че има хора, които не знаят какво предстои в следващите месеци и защо няма да мима. Така че ще разкажа лека по лека. Добре, ето че вече съм в играта. Нека видим и кое ще бъде първото ниво, което ще цъкам. Включваме най-рейтваните тази седмица и започваме. Оу, имаме компютър. Да, супер, аз нямам компютър. Благодаря ти, игра. Включваме този компютър и what? Ще играем Happy Wheels в Happy Wheels. Доста интересно. Добре, това е... Сериозно, това беше най-рейтваното. Просто без коментар. Това продължи точно 10 секунди. Не знам как го е отборило 39. Имаме Bottle Run, леле, тези колко съм ги фармил. Да, за хората, които не знаят и не са гледали лайфовете, няколко дни изчезвам за около месец, а не мога да ви кажа точната причина. Ще я разберете съвсем скоро. Може би юли месец ще започна да говоря за това и ще споделям. След което през юли месец ще ходя на море и имам доста неща по къщата, които трябва да довърша. Като едно от тях са стълбището, терасите, тъй като стълбището вече е поръчано. Да не ви казвам колко пари ми искаха за това нещо. Не знам дали е сейф за мен. След което през август имам пътуване до Барселона. Аз тук се смолбифай. Това изобщо не беше безопасно. Леле. И това беше победата. Трябваше Марио да ме види как съм на парченца. Добре. Нещо хората имат изкривено виждане за това какво е готино в нивата, тъй като преди години имаше, мисля, че доста по-добри нива. Jump room. Ехо. What? Добре. Най-после малко по-добро ниво от предходните. Ай. Добре, няма да е толкова трудно. Не съм ги забравил тия неща. Надявам се. Оп, следващата. Тук как мога да се боцна под дупето? О! Въй! Това, как ще го прескоча сега? А, добре, супер. Не беше толкова трудно. И... Изи-пизи. Опаланка. Айде напред. Мога ли да скоча директно от това тук? Чакайте. Давай. Стой, не падай. Добре. А така, ей тъй се прави. И финиша. Добре. Айде. Ама, искам да взема и стотинката горе. Трябва ми. Оп. А така, GG. Два финиша. За 64 секунди. Роуп свинг. Леле, и тези не съм ги правил толкова много време. Айде насам. Надявам се да го мина от първия път. Така, стой. 6 секунди трябва да седя. Добре, хванах се, не съм ги забравил. Аз яде. Оп! Това беше ръкъл съм. Предобрих.
Гадем. Добре. Да направя топка. Готово. Аха. Тук ще падам надолу. Добре. Сега предполагам трябва да се изправя. И... Уи! Добре, направих го. Малко ми се откъсна единия крак обаче. Стаята на предизвикателствата. Просто скочи. Добре. То хубаво ще скоча, ама... Предполагам, по-гостикът трябва да ми се качи там горе. Айде, де! А, добре. Готово. Трябва цялото ми тяло да мине през това. Добре. О-оу. Това най-вероятно ще ме сплеска, нали? А, не ме сплеска. Добре. О! Лазери! А, лазерът ми хвана по-гостика. Чи за това не? Добре, това ниво е готино. Обаче ще ми отнеме време, за да го мина. Искам да го изпълня. Опаланка. Айде, скочи бе. Значи, ако остана тук в началото сега, я да видим, въй главата ми за малко. Така, това преминава, след което тук ще има ли лазер? Добре, няма лазер. Абе, аз защо скачам? Трябваше да изчакам първо да падне. О! Сега ще си държа скокчето. Това. Така. Чакам сега да преминат. Скачам. О! О, не! Е, добре, аз как можех да ги дочна? Това не ме убива. Добре. Я чакайте да застана на... Ей, тези тук. Оп. Чакай. Така. Е, ай, стига, де! Жив съм. Не! Въй, оцерах. Не мога да повярвам. Това е цяло чудо. Ще се търкалям. Май ще си щупя нещо. Въй, минах нивото. И щупих цветето. Айде, let's go. Това си заслужаваше, беше добро ниво. Тук ще карам картинг. Оу. И тези си ги спомням. Тежка смърт. Тук ще има... Оу, опитаха се да ме убият. Добре, че съм с задника нагоре. Май умрях. Така. Това героя ми се бори за живота си. Дръж се. Готово. Минахме, оцеляхме. Я дайте да видим топ нивата за последният месец. Тук имаме филм. Аз между другото днес ще ходя да гледам Bad Guys. Забравих как беше цялото име на филма. Но... Силно ви препоръчвам с Уил Смите и си заслужава да го гледате. Охо, то ще види жена му да му изневерява. Леле. Каква драма само. Въй. От тези дали ще се сбият? Да видим, кой ще бъде издританият от къщата. Охо, документа за развод. Ставай. Поне не ти е взела къщата след развода. Пича трябва да тръгва. Сега ще се избият. Той му каза N-word-а. Пича отива да помпа бицепси. Гледайте сега какво ще стане от него. Нещо няма сила обаче. Пича направо ги събори. Бах ти на цепената батка. Джи. Добро филмче, браво. Обладарото и мен е...
Let's go! Тези нива също са ми едни от любимите. С история и някакви неща. Горе има кръв в ваната. О, не. Рекси, кротко Рекси! Не мога да изтича стълбището. Добре, малко повече засилка, може би. Така, горе съм. Сега най-вероятно ще има заключена врата. А не, отключена. Добре, не мога да повярвам. Паднах мазято. Чакайте. Първо напред ще мина. Добре, отключено е. Хелп. Оле, ужас. Там някой виси мъртъв. И го виждам. Ай, давай, засили се. Оп. Готово, няма да му помагам. Горим още един смъртен случай. What the? Добре, не. Не си чупи кръста, братан. Защо се самоуби, бе? Оф, какво не му е наред на моя? Добре, без какаша съм. За какво са ми крака, брат? Като имам тротинетка. Така, скачам насам. Еми не, не успях да скоча насам. Добре, я дайте да падна тук долу, че напред нещо... О, не! Добре. Напред не успях да се кача, ама не е било и насам. Това е капан. Айде! Добре, успях. Така. Здравей, приятелю, не мога да ти помогна. Не! Е, какво беше са това? Къв е тоя изрод? Нямам думи. Така, добре, задобрях. Тука бия спирачки. И... Назад! Маймуна мръсна! Добре. Дучето Каспър? Въй. Тука ще излезе ли някой сега друг изрод? What? Не! Разбира се, счупи ми се тротинетката, браво. О, не. Главата ми накосам. Така. Този път бавно, че да не умирам. Така. Оп. Само изрода да не дое, разбира се. Тука няма друг изрод, нали? Добре, няма. Този се опита да ме убие. Чувам нещо за себе си. Трябва ли да се притеснявам? Въй. О, не. Лампите гаснат една по една. Това не ми харесва. Добре, бавно. Да не си счупя краката само. Така, назад. Добре. Не знам как ме си размазах. Чупиме това стъкло и бягаме от къщата. Добре, оцеляхме. Айде, GG! Продължавам със следващото ниво, като се наложи да отида на фризьор и на фитнес преди това. И тук имаме Mario Galaxy 2. Easy mode. Така... Добре, да разгледаме нивото. Тук някой ми проговори така. Да. А ти какво каза? Отиваме в кралството. Айде. What? Въй! Оле-ле! Това изглежда скандално добре! Въй! Обърнахме кра... Мале! Ще трябва ли да се бия? Да, виждам. О, ето габарник! Умри! Гадна лоша гъба! Не мога да я убия. Добре, прескочих я. Тук има малък. Паркур! Така, добре, оцелях. Въй. Арде? Това колело левитираше. Това май е капан. Добре, не падна. Очаквах да падне върху главата ми. Не! Ей, сега умрях. Можех да стъпя в лавата. Умрях. Реално мисля, че трябва да направя едно пълно завъртане. Нека видим. Така.
умрях малко по-напред. Ето тук. Аха, този път се е активирало по-рано. Въй! Не ме уби. Добре. А, оле, това не спира да се върти! Оле! Преодолях го. Така, ще има ли Final Boss? Нека видим. Тук подскачам. Айде, де, колело. Ей, сине, много ми тежиш. Кво си ял днеска? Сигурен съм, че не от мен. Нищо, че е Rock Tuner преди малко. What? Добре, най-после. Сега с това второто ще се видим също в мъка. Ама, това колело не може да е толкова щупено. What? Айде на засилката! Айде! Въй, ще щупя нещо след малко. Давай бе! О, готово. И последен път ръчна, ако добре е. Сега, много важно да не си щупя нещо. Живи сме. Браво, синко! Подскачващо гадно нещо. Махи се от тука. Айде, завъртаме кралството още един път. Това само да не ми падне върху главата, че ще боли. Добре. Опала. Ехо. What? О-оу. Какво ще излезе от тук? Черна дупка? Айде. Салам алейкум. Ние заминахме. Това е най-скандалното ниво, което съм цъкал днес. Ехо? Добре, горе съм. Жалко, че не съм цъкал първата част. Чакайте сега. Трябва да го убием. Това нещо ми изкара къла. Нямам думи. Добре, знаете ли какво? Аз така или иначе първият път го пробвах на Easy Mod. Нека сега го пробваме на трудно. Като тук ще имаме повече чудовища. И гледайте. Започват да ни атакуват разни неща още в самото начало. Опаля. Тук сега какво ще има? Добре. Тая гъба малко така взел живота на сина ми. Нивото се очертава да бъде доста интересно, леле! Добре, че първо го минах на изи, за да видя какво се случва. Така. Айде насам. Олеле, оцелях. Пак няма ръце, няма крака. Топки. Жив съм. Тук няма повече чудовища, нали? Добре, няма. Айде нагоре. О, не. Това всъщност не трябва ли да ми помогне сега? Аз ако мога да се кача обаче... Така. Давай. Давай, пласни ме. Така. What? Ръката ми закача в гумата. О, не. Добре, откъснах я. Не ми трябваше тази ръка. Колелото нещо сбива обаче. Чакайте. С тебе преди се бихме. Ела. Тука бе. Не. Добре. Изблъсках го. Падна от космоса. Така. Синко. Оле. Въй. Така. Добре. Стигнахме. Малко по-трудно, но го направихме. Айде. Излитаме. Сега трябва да бъда изключително внимателен, защото най-вероятно ще бъде още по-трудно, а не ми се занимава да се връщам за 10-ти път. Айде бе, звяр. Имам доста голяма зона, така че мога да си позволя да бягам. Тала съм. Бягам от това. Така, ето гогъня, махна се. Не се е махнал. Добре. Не! Купи ми врата! Погледнете какви неща има! What? Добре, това е скандално добро! Хора, бъгнах нивото. Това нещо не иска сега да ме изстреля.
Аз как да го мина? О, не. Ще се справям друг път с него. То нещо бъгнаха и нивата, изчезнаха ми всичките. Явно не е било писано за днес, а аз виждам, че доста напредвам с времето и за жало ще трябва да приключвам до тук. Съжалявам, че днешният епизод е такъв и трябва да бъде по-кратък от обикновеното. Знаете, че вече видеята ми по принцип са около 20 минути. Това нямам идея колко се е получило, но се надявам да е близо поне до 20 минути. Разбира се, пак казвам, ако желаете да върна Happy Wheels, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. А с вас ще се видим утре. Чао, чао!